Čekaj. Zrvitska prijatelj, ja sam Ivo. Nikad Kostaš igra na šampionat će to. Ima specijalan novi, ima specijalan žem grab. Ima specijalan žem grab. Aj. Eto, šem sport. Žem graba sam napravili tu specijalnu kartinka. Dobre, to musím. Ne, ale tu jdeme štikosite. Čakaj, já zase jich jdeme na brzu. Stávali. Ajde, kanjata. Jesse, power play. Ne power play. Možda je to star power, ja, ma ne je kazano če je power play. Dobre, ja sam sa Jesse. Ba, treba pobedim. Hori, ako iskate da pobedim, ne zavrati os... Ne, čovjek! Čelito ne je dobrano, to se vent! Ada šoki. Хора, ако искате да видите втора част как фърна боксове, не? Ако въобще има боксове, не забравяйте оставяйте един лайк и да се абонирате. Естествено, бе! За да не пропускате мои видеа. Ма ще загубим така! Или не? Потръгва добре при нас двамата така. Убиха ме. Извинявай, Ники, не успях да я замразя, много бързо стана. Добре, повече джемове сме от тях. Трябва ли някой да убие Джак? Ники, идвай с мен! Идвай с мен! Крисачка! Четири, три, две, едно! Да! Печелихме! Десет старта Лукена! И тук трябва да печелим, нали? И хоч се с хубавия стар пауър, пауър граб! Какво? Не, някой има спрут! Как някой от тези много противници има спрут? И на всичкото отгоре е Star Power! Сега ти гаднат! Не, не, тук се знае, че ще загубим. Аре! Защо не го отцелих? То стъпя Франк! Е, бил си. Мачек, прута е перфектен за Brawl Ball.
Не дей! Аха, той сложи върху джемовете. Ягай! Ники, извай с мен долу. Да тръгваме. Да го оставяме тук. Да го оставяме тук. Не, Ники, не! Да, много по-безопасно. Така да видят, че никак не е да е безопасно. Ама пак спечелихме. Вабих бокса. Вабих бокса. Хора. Праскайте по лайк. Искаме да спечелим. Нали, Ники? Ако минем целият шампионат, при вас ще има ще им са паднат Кроу, Леон, Спайк, Спрут, всеки броуър, който искате. Нали? Да, то ако на нас не ако на нас не ни са паднат, на вас ще ви са паднат, нали? Е, те си имат пам, това е проблем. О, супер, супер, вземаме джемчета. Да, взе го. Добре, като си заради следващото, ще го ползвам. Музичка. Не се лъжиш. Убиха ма. Машинката ми чупиха ли я? Замързите ли са? Бия, ама колта дете са пак! Колта дете са пак не прави нищо! Чек за какво изобщо играе с колт! Това си е гента! Първо загуба! Не псувай, Ники. Кой ще играе сега? Братни, Шели! Ако имат пам, кой ще стане? Че не размажат. Джеси тук е добра. Добрата комбинация е пам и Джеси. Беше. Да, видях. Беше дал рейд. О, не. Не, ти дали рейд първо. Ох, казах ти да не играеш. Не бе, не си затворил. О, хубаво! С бибито тук ги цепим, ти ги разсейва. С бибито... Да, ти ги разсейвай, а с бибито ще взимаме джемове. Ма тя да не вземи да умре! Не умре. Айде, слуна шоуто. Ултай, бягай!
си там. Не мърдай. Хайде! Пак печели сме! Минаваме на пробъл, хора. Този епизод може да е малко по-дълъг, ама съжаляваме, нали? Картата е Супер Стейдиум. О, доста е яката с карта. Не, брат, не Тара. Стига си играл с такива алтернативни броуъри. Трябва да е някакви броуъри, които да правят по-добри неща, имам предвид. Добре. Доброто на Джесито е, че тя отблъсва. Те са двама примъкси. Добри лещите брувари не са толкова добри заедно. Чакай! Чуя ли, що това знаки не подава не? Е, подаде на лицето, ма точно сега не трябва. Карах им със султа. Откъп, пак е с ПСЖ купа. Виждаш ли в центъра, че пише ПСЖ? Не, не. Да той сега нарушно го направи. Шият. Сега звучиш като баба ти. Малко. Всичко звучиш като баба ти. Подай, подай, подай! Е да, си изразходих. Как си се обя? Скъм ценов търет. Замръзи го! Какво? Аре, Джаки, удай го, бе! Можеш? Бро, бе! Машинка, готина машинка си ти, бе! Аз вярвам в тебе. Триеме! Човек, още 11 победи! Още 11 победи мина на целия шампионат! И те имаме 10 битбокса! И ако са пати на тези, са много вярен на Supercell. Браво, Рико! Мале! Кво направихме ние, бе? Ма чекни, какво направихме и въобще? Разписахме ги там. Бомба! Аз си го заредих и си го пуснах. Не го ползвай! Чек, този път този Рико е супер умен, нали? Дай, Рико!
той е готин. Ама ми лагва много нета. Спря да ми лагва. Спря да ми лагва. Не! Не, той е... Той ни спаси от... Той ни спаси от пъли на шоу. Той ни спаси от пъли. Първия гол имам предвид. Лагва ми точно когато правя хубави неща. Има нещо на шопа. 3500 долара. Виде ли си играеш? Аз с кой да играя? С жесто ли да продължавам? Не, пак ще пробвам жест. Пръв да надявам се този път да победим. Ми край. Умник мръсен! Мине, няма минем бробъл, това го знам. Не, Джаки. Е, Ване вкара тебе. Тя е Ване вкара. Защо? Ми да губя. Тя ще се скрие в балки. Ники, имам едни думи за теб. Your pro. Thanks.
Хора, пожелавам ви на вас да спечелят шампионата. Храсти! А да, розата си пусна гаджета. Че трябваше да шутнеш докато можеш. Трябваше май да шутнеш докато можеш. Не, чакай, ти ли си розата? Ох! Има санкции, трети пауър, добре. Еми, добре, хора, стигнахме до къде стигнахме. Яс. Няма нищо от първия. И от първия. Гадът! Гадът! Падна ми се гаджет, човек! И на теб